Leave your troubles here. No time to drift, just persevere. No radio or tiny screens. So many ways we hide unseen. Hello, здравейте! В днешните видео реших да снимам отново какво ям през деня. Само че този път искам да изчисля колко струва един ден от моя живот в храна. Искам да кажа, много хора ме питат дали е скъпо да се веган. Аз всеки път казвам, че не. Реално обаче нямам представа колко пари давам за храна. Така че не смятам да изчисля. И трябва да уточня, че се намирам във Франция, така че тук цените са в евро. Само че ще обръщам всичко в лева. Така че на вас ви е по-ясно колко пари точно давам в български лева. Да, надявам се, че това видео ще ви е полезно. Сега смятам да отивам и да закусвам, тъй като вече съм гладна. И отивам. И ви идвате с мен. Това е моята закуска. Направих си бананов сладолед с 3 банана, малко бадемово мляко, матча и това е всичко. А, и чия семена. И отгоре сложих малко кашу, чия семена отново, както и лешници, плюс ягоди. Опитвам се да ям и да приемам повече мазнини, тъй като дълго време ги отбягвах, а съм момиче и съм човек като цяло. Имам нужда от мазнини, за да функционирам, но като жена трябва да се набавям повече мазнини, така че действам. Толкова вкусна става банановият сладолед и просто обожавам консистенцията и самия вкус на банана, когато е замръзен, става наистина много вкусно. За тези от вас, които искат да опитат, препоръчвам с две ръце. От това започвам университет, сега имам да свърша малко работа вкъщи, да почистя и да си науча и предполагам, че ще се видим за обяд. Пак съм аз, тъй като забравих да ви кажа, че изядох един бразилски орех преди закуска, заедно с чаша топла вода с лимон. Нещо, което никога не правя, т.е. не никога, правя го често, но и често забравям. Нищо не казах. Случва се да го правя, когато се сетя. Да, тази сутрин се сетих да си направя топла вода с лимон, изядох си бразилски орех за дневната ми доза селен и си направих бомба закуска, така че съм доволна от тази сутрин. И учим да бъда продуктивна, за да се видим на обяд. Така, мисля, че това е една от най-добрите пасти, които някога съм създавала и съм с чински кулинар и се гордея със себе си. Вау! Сега ще ви обясня какво си направих. Направих си паста с киноа, т.е. пастата беше с киноа. За соса използвах спанак, грах, авокадо, лимонов сок и за да стане малко по-гъсто добавих нахлуд. Освен това сложих подправки, малко хранителна мая за по-кашкавален вкус. И се получи това прекрасно кремово нещо, което е наистина невероятно. И отгоре сложих още зелени маслини, защото днес явно съм на зелена вълна. Обещавам ви, това е най-вкусното нещо на света. И освен че тази паста е супер вкусна, наистина е много вкусна.
е изключително богата на хранителни вещества, има и много висок процент протеини, така че за тези от вас, които постят или са вегани, или по някаква причина не едат хранителни животински продукти, тази паста е бомба. Протеини, витамини, вкусно, масление. Страхотно е. Мисля, че наистина ще напиша книга с рецепти. И тъй като не знам колко струва всичко, сега ще изчисля, докато гледам това видео, от общата стойност на обяда ми е... И сега след малко учим на университет, така че ако всичко мине наред, ще се видим за вечеря. За вечеря си направих тази доста голяма порция със салата, понеже това е общо взето всичко, което имам, и това е киноа, малко маслини, портокал, грах, лешници и това са зудълс. Зудълс се правят от тиквички, настъргани тиквички общо взето, и ги приготвих на чекан с малко кокосово масло и подправки. И да, знам, че това е доста странна комбинация от храни, само че в момента използвам всичко, което имам, тъй като явно ми се налага да се мина за България в следващите дни. Да, това е което ще ям. Като малко винаги обичах да ям храната си разделно, така че най-вероятно първо ще изям задълса, после ще изям гръха, после ще изям кинолата и така нататък. Това не знам защо ви го съобщих, беше бонус информация, но общата цена горе-долу, доколкото мога да изчисля, на тази вечеря е... Надявам се, че това ви е било полезно като информация. И сега смятам да хапна. А да, и забравих да кажа, че докато бях в университета, изядох ябълка и два портокала. Така че в момента всъщност дори не ми се яде. Ама имам храна за изяждане, така че трябва да ям. Благодаря ви, че останахте с мен до края на видеото. Общата стойност на всичко, което съм изяла през деня, също сега ще изчисля, е... Да, очевидно е скъпо. Или не е скъпо да си веган. Не знам. Докато снимам това видео, все още не знам. Ще разбера, докато го обработвам. И реших да приготвя соус от грах, авокадо, лимонов сок. Забравих.